това надърпа тоя уникално. Играта има сняг горе на планината. Тук е, в момента е 31 градуса, да, ама става над 40 по принцип. Голям кеф е да живееш в планината на чист въздух. Високо. Да има дървета, къщата да ти е под дървета. Гад и кеф. Аз имам едно борче пред къщата. Не знам дали ще стане огромен бор. Имам и бреза, бе. Ама искам такива иголисни дървета. Сега ще видим храстите как ще се развият. Градата. И мога да сложа, ама направо да купа 2-3 такива по-големи бора, защото те растат много бавно. Това правнуците сигурно ще се радват някой ден на дървета. Големи. Едно време къщата ни на Георги Петров, прадядо ми, когато се е родил, дядо ми е посадил една върба. Миналото лято я отсекоха много гадно. Сега пак е избила. Страшен живот има в тази върба. Страхотна. Не знам що се отрезали. Големи гадове. На кой е пречила? Сигурно на Заро, на майка му там. Не е ми идея. И ме правило сянка. Ма не, то те би трябвало да се кефат на сянката. Не вървам тя да е викнало, защото те 100% от общината се отрезали, да? Съвсем умишлена политика е да се режат дърветата, за да се трови населението. Колкото и странно да ви звучи, не знам дали сте се замислили, всички самолети излитат и кацат над София. А спокойно могат да захождат от другата страна и да кацат без да троват града. Значи това, което изхвърлят самолетите и което изгарят, защото те изгарят кислорода, и в същото време изхвърлят една камара със сигурност над 1000 различни елемента, такива страшно вредни. Две магарата. Страшно вредни елементи се изхвърлят от самолетите, както и от една цигара. От самата цигара не е само никотина. Четох някъде, че също от цигарата излизат най-различни. Някаква цифра около 1000 ми се върти микроелементи, които са страшно вредни. Та, не знам що режат дърветата из София, вместо да засаждат нови. Едно време там ни беше къщата, значи сега си спомням, не знам, може би съм бил на 2-3 години, но такъв спомен, една вечер пред къщата дядо ми ни викна. Един таралеж беше фанал змия, значи до третата градска болница си беше, що ви казвам, че имаше таралежи и змии, сещайте се за какво ставаше въпрос. Въпреки че си беше застроено и нататъка, Гевгелийския, не беше на края на София, но си беше края на квартал. И много интересно, това ми е сигурно първия път през живота си, когато виждам таралеж. Змии съм виждал много пъти. Не, преди това не бях виждал, бе. И... оха... аз не знам таралежите, като ядат змиите, не се ли натравят от тия вътре, където са им жлезите отровните. Не ми идея. Гати кеф.
плани. Ба си направо се диш, 30 градуса показва навънка. Климатика съм го пуснал на втората степен на вентилатора. Вкарвай така, като си сложиш ръката, ледено. Обаче в будката е жегата, знае ли се, не се диша направо. Хем от всякъде излиза хлад и долу от към краката. Е, затова Боби от Петърч е получил инфаркт тук в Италия. Най-вероятно е бил надул климатика и в момента, в който слезеш от камиона, аз от 9, като ме викнаха да товара, то асфалта е черен и се напича жестоко. Нали, примерно, ако е нормално 30 градуса така на зеленото, тук над асфалта е 50 градуса сигурно. Направо като слезнах от камиона, все едно в пеш влизаш в уран. Много гадно. Е така се получават инфарктите. Не знам какво е станало с Боби, вече втора седмица. В смисъл, аз в петък тръгнах от базата, но последно това, което знам, че в петък все още беше в болницата, държат го приспан, за да... защото емоциите се отразяват на сърцето. И... какво е станало, не е ми да. Да много се оправи, защото семейството му чак. А преди един месец го видях Боби на Сента Лойлес Минес. Видехме, нямаше му нищо. А, един месец го пусти. Повече от месец беше. Повече от месец беше, защото аз вече месец не бачкам. Това беше последната или предпоследната седмица. Като бех с Дафа, се видехме тогава с Боби. Аз предполагам, че утре ще бъда на Сента Лойлес Минес. Защото ще разтоварвам до Клермон Ферант. А от Клермон Ферант най-вероятно да ме пратят на Рокбола. Гледай каква кола как я кара това нещастник, бе. Не е истина, не е истина. Това италианците са най-гнусното племе, най-гнусното. Ара, жена ми каза да бъда добър, да не приказвам против хората. Ама айде спирам. Айде спирам и да снимам. Айде бандата.